И здравейте, приятели, с вас е Арда. В момента търсим с моето куче изчезнала коза от нашето стадо. Както виждате, я търсим. Сега започнахме, ние бяхме я изтървали някъде тук. Така че в момента ще я търсим и да видим, ето моето куче. В момента души следите, където сме минали. Сега се надяваме да я видим някъде и да я намерим. Значи трябва да се заплатим. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала с камбанката и да пишете в коментарите искате ли още някакви яки видеа. Така че сме се запътили. О, в момента виждам, ето там видях един орел току-що. Чакайте. Ето тук някъде. Бях го заснела, ама изчезнах. Сори, не бях да го видите. Как да е. То кучето претърсва навсякъде. Ело, момче. Търсим тук. Ето. Тук има доста яка гледка. А там, вижте. Пишете в коментарите красиво ли е тук пейзажите. Сега в момента търсим. Ето тук подуши това. Пишете ми дали вие сте от село или град. И това е. Да се надяваме, че ще я намерим все пак. Ето, в момента вървя. Екипирал съм си яката. Тук неговото въже, чантичка, ножче за предпазливост. Защото не се знае все пак какво дебнем. Да видим накъде. И после може от гората да минем. Защото така. Ето, още вървим, ще вървим. Ето, оттам идваме доста далеч.